И така, след като джедая си направи нова планета, сега е ред да си направи училище с ученическия акаунт и да си викне учениците. Ние, между другото, ги извикахме някои. Така, сега стават нещата от settings. Штракаме settings. След това отиваме на user creator. Сега ние ще създаваме ученическите акаунти. Така. Питат ни как ще ги създаваме с лист, документ, който, както виждам, няма Word документ тук, има Excel или ще пишем. Ако ще пишем, трябва да напишем техните юзер имена, мейли и пароли. Но обикновено може и без мейли. Сега ще опитам без мейл. Знам, че може без мейл. До сега съм го правила се с мейл. Така. Избирам от тук, че с текст ще го правя, ще пиша. Тук ме предупреждава, че трябва да ги разделям с запетайка. Така. Сещам се за клас Доджо. Добре. Слагам запетайка след него и парола, примерно 1, 2, 3, 4, 5, 6. Continue. Добре. Step 1, 2. We found one row in your list. Here's how the beginning of your list looks. Така ми изглежда така. Питат ме тук. Трябва ли да игнорираме първият ред? И аз казвам не. След това ме питат. Коя колонка съдържа юзернейма? И аз трябва да избера първа, втора. Естествено, първа. Питат ме. Коя съдържа имейла? И фактически този юзър няма мейл. Оставям си го така. Which column contains password? Коя колонка съдържа паролата? Аз трябва да кажа, че е втората колонка. Б. Send welcome emails to new created users. Няма да пращам, защото нямаме юзернейми. Просто продължавам. Имаме юзернейм, нямаме имейлове. Така, сега трябва да го верифицирам. There are no errors in your list. Няма никакви грешки. И вече те са готови да създадат юзер. We will add these members. Казваме, че ще добавят тези при Rory's Wiki сайт в сайта на Русица. To change this list, click the Go Back button twice and update the list of wikis. Ако искам да се върна назад, трябва да върна с Go Back и да апдейтвам. Така, но аз искам да създам клас Доджо. Клас Доджо има парола 1, 2, 3, 4, 5, 6. Create users. Казваме, че изчакам няколко минути и ми казва, че успешно успял да регистрира клас Dojo с този юзернейм и с тази парола. Вече си имаме клас Dojo. Така.